Желанието за перфектния кадър го отвежда в най-горещите точки в света. През негови обектив са минали тъгата, яростта, болката и жестокостта на военните действия. За 30 години в професията Оле Попов е видял отблизо грозното лице на войната в Чечня, Босна, Израел, Ирак и Афганистан. От 1990 до 2011 съм покрил абсолютно всички военни конфликти в света, с изключение на Първата война в залива, когато Садам превзе Кувейт, аз бях в Сараево. Когато започнах да работя за Reuters, по стечение на обстоятелствата, това, че съм роден и базиран, така да се каже, на Балканите, започнах покриването на Сараево, на войната в Босна, от самото начало. Слава Богу, аз имах достатъчно опит като фоторепортер, като агенционен фоторепортер, така че не успях да ме убият първите няколко месеца. Остава жив, но войната в Сараево поставя кървав отпечатък върху спомените му. Първите 2 години в Сараево ние бяхме добре дошли. Накъдето насочих апарат си, хората се надяваха, че ние, показвайки как те страдат, по някакъв начин може да спреме войната. Това тотално се промени на третата година. Вече ни псуваха на всеки ъгъл, не даваха да ги снимаме. И когато стане някакъв, когато падне бомба и убие доста хора, ние наистина тичахме там, бързахме да стигнем на мястото, където е станало, където са убитите хора, но ако го изпуснеме, отивахме в моргът. И там моргата се охраняваше в Сараево от войници, които бяха доста враждебни, нека да го кажа. И в един момент ние пак отиваме и войниците казват: елате да снимат. Имаше жена, която снимаше за АП, излезе и започна да повръща. И аз погледна, беше дете на 3 или 4 години, на което мина му беше разцепило главата на две. Нали, не се забравят това нещо. Отврат просто. И войниците ни биеха: снимайте, пуснете го във вашите гадни вестници, нали, от този сорт, на първа страница да се види. Беше ужасяваща гледка. Аз такова нещо не бях виждал през живота си. Работата го отвежда и в Ирак, където Олег се сблъсква с най-големия страх в живота си. Ежедневието му е като на всеки военен, а нощите прекарва на земята, опитвайки се да поспи. Умирал съм от страх. Ама наистина съм умирал от страх. Специално в Ирак, ако си спомняш, имаше страхотна истерия, че Садам има химическо оръжие. Аз бях прикрепен към взвод морски пехотинци, с които тръгнахме от Кувейт. Ние тръгнахме с тях и по време на първите 2 дена ние имахме тренировка за химическа атака. Ни беше обяснено, че ако Садам ни атакува с химическо оръжие, 70% от личния състав ще загине. Преди да навлеземе в Ирак, ние облекохме химическите костюми. Това е една гума, която не свалихме 38 дни. В момента, който я свалих преди Багдад, когато казаха няма химическо оръжие, аз тръгнах да си свалям фанелката, с която съм бил 38 дена отдолу, и тя се разпадна на конци. Тъй като ти се потиш, тялото ти не диша, то е в една гума опаковано. Бях свалил 16 кг. Когато стигнахме на 20 км от Багдад и командирите казаха: махайте химическите костюми, няма химическо оръжие, никой не го свалише. Около 2 часа се гледаме кой първи ще свали химическия костюм. Ти си военен, но вместо оръжие имаш фотоапарат в ръцете си. А освен на фотоапарата, жестокото лице на войната се запечатва и в спомените. Не се забравя, защото аз се опитвам. Имам някакъв рефлекс, който малко или много ми изчиства съзнанието. Примерно, когато избирах снимките за този разговор, минавайки отново по всички, аз си спомням много неща. Ако отидеш да покриваш война и няма за какво да си мислиш през цялото време, и ако
Аз винаги съм бил дълбоко убеден, че няма да ме убият. Наистина. Само един път имах лошо предчувствие и отказах командировката. Затова не отива в Чечня втори път, но пък успява да заснеме уникални моменти в Афганистан. Аз за първи път бях в Афганистан, когато падна Кабул, два дена след като талибаните се оттеглиха. И това беше, мога да кажа, два месеца беше най-добрата ми командировка като снимки. Всичко беше интересно, всичко беше... всичко се променяше и всички бяха щастливи да ги снимаш. След това нещата тотално се промениха. Всеки те казваше, не ме снимай. Целият свят беше полудял по повод свинския грип. Аз бях в Афганистан и реших да направя. И продуцентката на нашата телевизия установи, че единственото прасе, което е в Афганистан, е в зоологическата градина. И оттам тръгна. Отидохме, снимахме прасето в зоологическата. Те направиха интервю с гледача на прасето, който се оплака, че съседите му не искали да се ръкуват с него, защото гледал прасето. Признава, че професията военен фоторепортер е до време, но не крие, че ако днес беше на 20, би отишъл в Израел за пореден път. За България сутрин, Михайла Карабельова.